Костя хора, аз съм Станката БГ. Това е моят първи клип. Аз съм на 11 години и ще снимам на GTA 5, на FIFA 17 може би, от моят PlayStation 3 на Clash Royale и влогове. Сега съм решил да направя епизод на Clash Royale, защото участвам в Grand Challenge. Така се казва, сега ще го видя. Това е първото ми клипче. Така, на 10-та арена съм с 3167 купи и вижте ми картите. Найтвичка, бандитка на втори, електро на първи, инферно на първи. Това е моят успешен дик, който има тези карти, може да го копира. Ще вкадровите ми легендарки. Ice Wizard, Lumberjack, Лава на втори, Спарки и Кревиар. Остат ми само 3, плюс тези трите нови са с 4. Ще ми остават 7. Така. Ето го, Grand Challenge. Не се старапях. Направих 2 битки. Едната от тях я загубих, а другата взех. Така че да започвам. Така. Пожелайте ми късмет. Ще направя така отляво. Ако пусне още нещо, слагам бандитка. Отляво. Окей, пусна. Ой. Направо тук насрах. Не. Това не трябва да става. Така. Сега. Ще пусна и аз едно електро. Уизари. Давай голем, точи. Давай бе голем, че точи. Точи. Нищо. Сега поне електрото ще удари техника. Мамата. Мама ти селска. Салам. Виждала ли? Ай сега бандитката ще удари колата. Ако не пусне нещо. Аре бандитка. Ще пусна най-точката, защото като умре пуска прилипи. Добре, за сега сме равностойни. Съм дет ме наточил с около 200 повече. 206 повече. Искам така един голям. Така. И сега направо го разбих. Гледате ли? Гледайте само. Направо го разбих. Къде да погледнете разбит. Разголна мой фамилията. Пускаме като види двамата. Спалваме, но моето спалване беше 1000 пъти по-добре. Защото вижте сега. Дай ще му взема сега главното направо. Екзекутор. Като ме на трети. Бандитката. Няма, че тук ми пише бандитката, че е на първи. Или че на челенджите е така. Нямам си надея. Не. Питя, бе! Стига да. Сега екзекутор. И най-точка. Давайте. Трябва да вземем голямата кола. Стига, бе. Как се успяват да ми спрат атаките? Гледайте се. Само гледайте. Взимам я. Не за такова.
Аре, бе, Електро, пусна се, бе. Добре, пусна се. Нещо Wi-Fi да забавя. Бързо, бързо. Спавайте, бандитката нищо не направи. Спавайте, спавайте, спавайте. Скажи, как че бандитката нищо не направи? Спавай. Стига, бе. Как се успяват? Тук се ми я взема. Тук ми я взема колата. И Wi-Fi ми леко бъга. Сега ще ме страх в неговата бандитка, така че ще се го пазя. Гоблин ганга. Напечено е. Сандвич мога. Ай. Роджия с люк. Тапанар. Ама я съм малко. Айде бе, Калереза. Охо, то Лереза направо го убих. Днеска Лереза е мъртъв. Не е мъртъв. Ай, стига, бе. Стига, не! Yes, бе! Еми, 2 загуби, 1 победа. Това е много зле. Това е много зле, хора. Нищо хубаво няма ми се падне. Събирам 40 000 от шопа и си купя някаква нова легендарка. Нещо, че няма да използвам, поне. Да си имам. Може пък след време да имам някой друг дек, който ще изпълня тази легендарка. Легендарката струва 40 000 голд. Пак той е пускал другата страна и пак нещо не стане. Ако пусне нещо отляво... Добре. Това не е чак толкова фатално. Просто те така правим. Ех, той екзекутор провали ми всичко. Цяла най-точката не е чак толкова, как да кажа, хубава карта, но просто защото не видя къде използвам. На мен повече ми работи да си пусна голем и зад него скутер. Ама... Инферното стига. Ако беше такова инферното по колата направо, я взимаш моментално. Само му трябваха от 10 секунди я взима. Не, по-малко от 10 секунди. Около 6 секунди му трябваха. Не, как? Да кажем, окей, 10 секунди му трябваха. След това Grand Challenge на някой епизод, освен ако сега не загубя. Което може да стане. Той е тъпи, който ще му проваля. Аз пък сега и моят тези, които се опълнах до колата, сега той... не точи. Супер. И сега направо го размазах. И отляво той ще има заплаха Инферно Драгън. Така че, ко повече от перфект да кажа. Майка си. Давай. Давай. Ко повече да кажа, хора, Че не съм спидмастър, това. Аз пък я спрях да горе вече. Съм на себе си.
Още малко дръж. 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 Бием. Така, хора, продължаваме с направо ще една битка и спирам клипа. Ще има втори епизод на Grand Challenge. 2 победи и 2 загуби. Тук нямам никакви хубави неща. Ще една битка, както ви казах. Ще изиграя. Ако не стигне времето, ще ви кажа в следващия клип, ако съм продължил. Кой е бил? Ще може да не стигне времето на клипа. Така правим най-твичка. Двамата се познаваме най-твичките по едно и също време. Това е Торнадо и Бейби Драгън е много мазно. Целта беше бандитката да отпред. Ама не ми стана целта. Добре, поне бандитката малко ще понаби на екзекутора. И сега съм готов да пускам Инферно Драгън. Добре, пак Инферно Драгън ще наби. Наби доста. Вече не знам най-точката ни чак толкова силна. Ой, ние почти сме си пипнали колите, бе. С този скитник. Всякъде е двойния еликсир направо правна война. Сега ще мога да оставя за котора да дойде. Вижте, че ще наби малко по колата. Не е фатално. Вече е фатално. Това не знам много фатално. Така не трябваше да го пускам. Добре, стабилно. Връщаме думите назад. Не, че спрях на пауза, обаче вижте какво стана. Арбанджи. Окей, взимаме го, хора. Просто оставам си вече телефона. Така. И оставащото време ще поговоря малко за канала ми. Канала ми е трети канал. Първият ми канал събрах 135 абоната за около колко време, около един месец. Обаче го спрях да снимам, защото там нещо стана. Таблета ми се разваля, пък не мазнах паролата на профила. Вторият ми брах колко събрах. Или 20, или по 20 максимума. А сега иначе на втория е 11, а на първия е 38 абоната. Това ще видим колко ще събере. И абонирайте се за Megaman BG. С него може да правим влогове или някакви такива неща. Довиждане.